Laura Kjoveši odnovo na dneven red i u nas, studiotu na Evropa Sutrin, žurnalistat Vladimir Berjanov i politologot Stojčo Stojčev. Добро утро и добредошли. Добро утро. Добро утро. Сега, премиерът, в крайна сметка, страната ни се оказва, че ще подкрепи Кьовеши за европейски главен прокурор. И веднага заваляха коментарите, тичал пред вятъра, след вятъра, подведен бил с силните на деня. В крайна сметка, в този момент ние като че ли нямаме кой знае какъв друг избор. Тя остава единствения като че ли кандидат. От друга страна я подкрепят ЕНП, чисто политически, ако погледнем. Така че... Не, то, нещата се развиха в последните десетина дни. Между другото, Борисов реагира страшно бързо, защото нещата почнаха от това, че Европарламента, Давид Сасоли, потвърди, че Лаура Кьовеши е единствен кандидат, това е от предишния парламент, че ще останат. Написа писмо до съвета на Европейския съюз, в което каза, че това им е кандидата, което показа, че те няма да си променят отношението, а трябва да се стигне до единно мнение и то много скоро, защото тази прокуратура трябва да проработи в 2020 година. След което се оказа, че и самия Макрон си промени решението. Първо, на среща с шефа на групата в Европейския парламент, групата на Макрон, която е Renew Europe, обнови Европа, един румънец, Чолош, който е шеф на една партия, която много успешно се представи на европейските избори. В разговорите им Макрон потвърди, че ще подкрепи Лаура Кьовеши. Същевременно във Франция се проведе конкурс за главен, за прокурор, шеф на финансовата, френската финансова прокуратура, която всъщност е нещо като прокуратура антикорупция, защото се занимава с корупция и с пране на пари и така нататък. Той е и кандидата за това нещо. Тоест, така да се каже, му се предложи и пост, който е много добър. След което, завчера всъщност, дойде най-голямия, така да се каже, удар за управляващите, които абсолютно последните 5 години са против Лаура Кьовеши, тя им е най-омразната фигура, общо взето тук. Това, че Макрон се обади на румънския президент Йоханис, в телефонен разговор той му каза, че подкрепя вече Лаура Кьовеши, не може да оттегли кандидатурата на Бонер, защото тя е лична, както е и на Кьовеши, защото иначе румънското правителство е още по-твърдо от нас против нея. По този начин се разбра горе-долу, въпреки че Бонер още не се е оттеглил официално, е ясно, че той вероятно ще се съгласи на другата служба и ще се оттегли даже и преди каквото и да е гласуван. Но когато Франция застане зад Кьовеши, Германия е вече застанала зад това нещо. Освен това, избора на Съвета на Европа, когато избраха Бонер да е първия кандидат, беше по време на председателството на Румъния. Има страхотни обвинения, че са правени всякакви машинации, за да стане така. Освен това, тогава силната Франция си подкрепеше кандидата. Нещата се промениха, защото след изборите сега, основните позиции в Европейския съюз са раздадени на западноевропейски страни. Няма нито един пост за бивша социалистическа страна. Господин Стойчев, чисто политически погледнато у нас, как изглежда това завъртане в позицията ни? И за вътрешно политическа консумация, как изглежда тази ситуация и за външно политическа? Аз не мисля, че има някакво драматично завъртане в позицията, тъй като не е имало и значима съпротива на българското правителство срещу това назначение. Имаше спекулации от всякакъв вид, които бяха подсилвани, ако искате, от вътрешната опозиция в България, за да се изкара едва ли не, че премиера и правителството ги е изключително много страх от госпожа Кьовеши.
Аз не съм видял нито един политически акт на българското правителство или на български министър или министър-председател, в които те да се противопоставят, да изразяват ултимативна позиция или така нататък. Нито пък тази тема... Ултимативна може би не, но имаше коментари, че се действа, когато тя беше все още в... Не, тази... има прочутите коментари на Бойко Борисов, който непрекъснато обясняваше, че Кьовеш е едва ли не използва... че всичкото това са политически борби, че да, са набеждавания и така нататък. Намусихме се, когато дойдете на посещение. Да, продължете, моля. Разбира се, коментари от всякакъв тип могат да бъдат правени и всеки е свободен да прави такива коментари. Реално действие на българското правителство за саботиране, за противопоставяне на тази кандидатура не е имало и като цяло този въпрос не е бил в приоритетите на българското правителство. Българското правителство, видяхте, в рамките на председателството беше се концентрирало върху Западните Балкани и съвсем различни теми от тази. Не би следвало дори да бъде приоритет на българското правителство тази тема, тъй като ние сме една от най-критикуваните страни в Европейския съюз по отношение на върховенството на правото. И когато ти имаш активна позиция по този въпрос, още повече когато става въпрос за чисто персонален тип проблем. Забележете, българското правителство не е било против конструкцията на институцията, която ще бъде оглавявана от госпожа Кьовеши. Не е било против правомощията, ако искате, механизмите, по които тази институция ще действа в рамките на Европейския съюз. Когато няма чисто институционални съображения по отношение на институцията, няма какво да се, както се казва, търсим под вола теле. Затова в момента не просто защото тя останала единствен кандидат. Между другото, и в България не е прилично да остава един кандидат за някакъв пост. Хубаво да има някаква конкуренция, разбира се, дори когато се търси консенсус. Но към момента, пак казвам, няма такава съпротива, че да търсим в момента някакво драматично преобръщане в българската позиция. А пък работа на българската опозиция в крайна сметка е да обвинява управляващите в какво ли не. Затова аз разбирам много добре и позицията както на БСП, така и на Демократична България от последните месеци. Между другото, по тази тема те в доста така един стабилен синхрон вървят, ако искате, от началото на 2019 година. Както БСП, така и Демократична България вървят по една много сходна линия, ако искате, на противопоставяне на правителство, на мнозинството. В крайна сметка, ние знаем ли какво ще върши този европейски орган? Какво точно ще прави Лаура Кьовеши? Първо нека поясним, че българското правителство гласува срещу Кьовеши на съвета на Европейския съюз. България е гласувала против. Значи това е позиция на правителството, защото представителя ни там изпълнява това, което му се каже от София. Второ, обръщането на позицията в деня, в който се разбра, че просто няма кой друг да бъде, беше толкова очевидно, че то стана на следващия ден, след като се разбра това нещо. И тук не става дума за опозиция или нещо такова. Става дума за общественото мнение в България. Между другото, госпожа Кьовеши, въпреки че тя в никакъв случай няма да реши нашите проблеми, има огромна подкрепа в България от обикновените хора, въпреки облъчването, че нещо не е наред, че съгласяването много любопитно с социал-демократическо правителство. Аз точно това се опитам да разбера. Знаем ли се с какво точно ще бъде? Има и много успешен във Фейсбук сайт за подкрепа на Лаура Кьовеши и така нататък. Изобщо общественото мнение е ангажирано. Да, за да има такава подкрепа, ние трябва да знаем в крайна сметка какво можем да очакваме от там. Знаем ли въобще какво можем да очакваме? Естествено. И какво внимание всъщност ще ни бъде обърнато специално от Лаура Кьовеши? Естествено, че знаем много добре. Значи, тази прокуратура на Европейския съюз ще се занимава само с европейски средства. И с ДДС. И кражба на европейски средства, ДДС и пране на пари в особено голями размери. Всъщност няма да реши проблемите, защото корупцията в България основно е с пари от бюджета, с български пари, които не се засягат изобщо от прокуратура антикорупция. Но въпреки това, госпожа Кьовеши ще има влияние, защото тя е работила антикорупция в страна, която действа по абсолютно същия начин като нас.
В смисъл, корупцията е една и съща. Повтарят се абсолютно едни и същи неща. Тоест, тя познава добре как се развиват нещата в страни като нашите две, които са си наистина лика при лика. И по този начин, естествено, че ще обърне внимание на подобни страни. Тоест, ще има дела. Но това не решава въпроса с корупцията в България, защото тя е вътрешна. Много е по-важно избора на главен прокурор за това, отколкото прокурор на Евросъюза. Ако трябва да погледнем от една друга точка, защо пък е на Лаура Кьовеши, след като стават такива дандани по отношение на нейната кандидатура, да заеме този пост? Тя очевидно има амбиция да го заеме този пост, след като лично си е направила кандидатурата и няма намерение да оттегля. Какъв е нейният личен залог, аз не мога да гадая. Както не мога да гадая какво е общественото мнение в България. Аз не знам да има цялостно изследване, което да показва подкрепата корен на госпожа Кьовеши в българските граждани. Не, тези, които знаят нещо за тези, нея, които са чували тези, които за не знаят и не са чували за нея, не е подкрепа, това е нормално. Така да, но въпросът е каква част са чували и каква част от тях я подкрепят, за да говорим за общественото мнение. Защото общественото мнение... За чужд някакъв, така да се каже... Добре, да се ограничим до това, че аз не се наемам да кажа какво е общественото мнение в България. Аз пък се наемам. Ако се наемате вие, добре, ще се съглася с вас. Без никакъв проблем. При всички положения, отново пак връщам акцента, който и преди малко направих, върху институционалния проблем. Ако тази институция, прокуратура на Европейския съюз, има капацитета да направи каквото и да било позитивно за гражданите на Европейския съюз, то кой ще оглави няма да има абсолютно никакво значение. Защото в крайна сметка са важни институциите и правилата, когато искаш да налагаш правов ред, а не хората. Ако уви така е конструирана институцията, че зависи всичко от човека, който ще я оглави, тогава отново има проблем. Защото госпожа Кьовеши ще дойде хубаво, но тя ще е до време. Следващия след нея може да не е толкова успешен. Да, 7 години, ако не е приемем, малко. Че тя ще е успешна и в крайна сметка пак до нищо няма да доведе цялата тая работа. И отделно от това, хубаво е да има прокуратура на Европейския съюз, обаче като няма как да кажа, полиция на Европейския съюз или пред съдебна фаза някаква хората, които събират доказателства, откъде ще дойдат материалите, ако искате, с които тази прокуратура ще работи. Съмнявам се да има голям пробив в правоналагането в Европейския съюз, дори тази прокуратура да бъде създадена, дори да и бъдат вменени много-много правомощия, дори госпожа Кьовеши да я оглави, както се казва, едно пиле пролет не прави. Защото и това ще завърша наистина, в България, както и в Румъния, корупцията е културен проблем. Той не е проблем на елитите, не е проблем на един управляващ, на друг, не е проблем на един човек или на друг човек. Той е проблем системен на обществата, а това нещо с европейски институции не може да бъде решено. За съжаление, не съм съгласен изобщо. Госпожа Кьовеши е добър кандидат, защото е млада, много работлива и изключително квалифицирана за това нещо. Абсолютно е прав колегата, че да, ще видим как ще се организира и така нататък. Не е вярно, че няма полиция, няма информация. ОЛАФ ще продължава да съществува. Освен това, ролята ще бъде по-силна. Но когато един човек разбира от работата си и може да организира нещо, нещата ще върват по-добре. Защото нашия проблем е, че ние няма нито един в България, който да може да организира нещо. Имаме само институции, които се управляват от някакви хора, които са некомпетентни. Така че един човек може да направи промяната. В Румъния, между другото, един министър на правосъдието и един прокурор антикорупция, първите двама, направиха огромната промяна. И сега какво стана? Нищо. Много хора влезнаха в затвора, включително най-силният човек в Румъния до преди един месец. За корупция. Доказана корупция. Добре. И в момента какво случва? Румънското общество доволно ли е от настоящото си управление? Не от настоящото си управление, не е доволно, казвам, защото... Като си тръгнат едните, идват други, като си тръгне Кьовеши, идват и след нея. Не е така. В Румъния има доста сериозна промяна в областта на корупцията. Супер. На определено ниво. След като около над
300 висши политици са в затвора, хората малко се стряскат. Ако все пак някой те гони и те лови, а не само да не прави нищо, някак си ще промениш отношението си и ще промениш... И нещо последно, времето не свършва, да, знаете добре. Много добре. Сега, Лаура Кьовиш, така или иначе, тя вече събира подкрепа от тук от там. Така или иначе, за да стане главен европейски прокурор, тя ще бъде подкрепена. След като бъдеш подкрепен, няма ли в крайна сметка да гледаш с малко по-различно око на онези, които те подкрепят? Да, тя отговори вчера на този въпрос, не пред нас, а пред немски журналисти, които я попитаха точно това. Какво ще прави, няма ли да се подаде, няма ли да има политически натиск върху нейната длъжност? Тя каза, че тя колкото може няма да допусне подобно нещо. Ако политики се обади, тя това го направи, когато стана прокурор, главен прокурор в прокуратура антикорупция в Румъния. Ако някой политик или друг ми се обади по телефона, аз ще го съобща директно пред медиите. Същото съобщи, че ще направи, ако някой и се обажда с някакъв политически натиск. Тя призна, че политически натиск може да има, примерно да няма достатъчно пари, да няма достатъчно хора, които да работят в тази европейска прокуратура. Това е политически натиск, защото това се определя от политиците. Но всичко друго тя ще направи, за да работи тази прокуратура. Всичко друго достатъчно ще бъде обаче. Аз не съм оптимист, още по-малко ентусиаст. Ясно е, че в България има така група хора, които са възхитени от работа не просто на госпожа Кьовиш, и преди това на госпожа Маковей. Идеализират ги като някакъв вид решение на българските проблеми. Аз пак казвам, по-скоро съм скептичен, защото не мисля, че с такъв тип личности би могло да се направи пробив. Пробивът се прави отдолу нагоре в такъв тип социални проблеми, какъвто ние имаме. И в това отношение наистина не виждам каквато и да било причина за съпротива на българското правителство срещу подобно назначение. Смятам, че дори и бих посъветвал, ако някой се съобразява с моите съвети, разбира се, правителството да я подкрепи, за да се изчисти, ако искате, съмненията, че се притеснява от нещо по отношение на тази кандидатура. Те това ще направят. Нека да я подкрепят, разбира се, дано тя успее, дано да получи необходимите ресурси от Европейския съюз, тук, нали, не зависи от България, дали тя ще има необходимия брой пари, финанси, хора, да, и така нататък. Да, тя го каза това нещо, че това зависи Това зависи от България, това зависи от Брюксел. Нека да получи всички ресурси, пък да видим и дано да се постигне положителна промяна. Аз съм абсолютно съгласен с това. Въпросът е, че съм песимист по отношение на позитивните резултати в нашата работа. А колко ще е присъствието на българския представител, кой ще бъде там? Защото всяка една страна ще има в тази прокуратура. Естествено, че ще е важно и за съжаление е важно дали този човек иска да работи или пак ще си върши работата като тук, където ни в прокуратурата просто почти нямаме хора, които сериозно да работят. И не е вярно това, че хората, че всичко зависело отдолу нагоре. Давай сега на въстания да тръгва народа. Не, трябва да има и хора, които имат желание да работят, имат способности и да бъдат избрани на тези постове, както се случи в Румъния. Ако тук се случи това нещо, казвам много ясно, че нещата биха се подобрили изключително много. Последно изречение, господин Точи. Аз пак не мога да се съглася и да говоря ангро за прокуратурата, че никой нищо не върши в нея в България. Защото ако ние кажем, нали, че цялата прокуратура в нея никой нищо не върши, госпожа Кьовиш каквото и да иска да направи, жална ни майка, както се казва. Нали? Ясно е, че има системни проблеми и пак казвам, тези системни проблеми с персонални назначения не се решават. Много ви благодаря. Стойчо Стойчев, политолог, и Владимир Беряно, журналист, Лаура Кьовиш, основният акцент в разговора ни. И сега бързаме към другата тема, която следим. Тя е много важна за хората, които се занимават с животновътство и по-конкретно свинефермите. Докъде ще го докараме? Справяме ли се не с големият проблем, който ни тормози още от миналата година, африканската чума по свинете? Виктор Дремсизов в кратък разговор с председателя на Софийската колегия на ветеринарият съюз, доктор Димитър Яновски.